Здравейте хора! Вие сте моите мазни банчики. Аз съм Баница Сайлян. Това е 6-ти епизод на Minecraft синглплеер оцеляване. Излезна нов снапшот. Защо върви играта с толкова малко кадри? С 15 кадъра някъде. Което е много зле. Хора, както помните, ако сте гледали миналия епизод, сигурно сте видяли, че тогава много рейджнах. Не, няма да умра пак от скелети. Нямам честплейт. Сигурно е паднал в лавата. Нека вземем пържолки. С много малко FPS ми върви играта, което е много зле. Добре, този го убих. Сигурно вече са поуправили. Имаше още един скелет. Сигурно вече са поуправили поне малко скелетите. Защото, както видяхте миналия епизод, налагахме един скелет, 3 пъти не уби. Бяхме с Iron Chestplate. И аз пък Iron Chestplate с пълен сет Iron и ни уби 3 пъти скелет. А сега го убихме, което... новия снапшот е, мисля, че 15 W46B. Може би? Не знам. Там Iron ще отида да го вземам. Много се издразних, много се изнервих в миналият епизод, защото няма как 3 пъти да ме убие, да ме убият 2 скелета ли бяха, един ли беше, не знам, не помня. И после май Creeper падна до мен и се взриви. За малко да падна. Добре, че го прескоча. Диаманти, моля? Не. Лошо. Но ще вземем този редстоун. Така, много ми се иска да намерим диаманти. Нека първо да си направим така да си изпечем, кажете го бе, малко желязо, за да си вземем вода и да потърсим мъничко диаманти. Ето тук ще сложим крафтинг тейбъл. Печката. Само 3 айрона трябва да се изпечем. Вече имаме стак и 6 желяза. Сега трито ще ги използваме за копа и ще отидем да вземем вода там. Ето тази. Откъде идва? Но видях и злато.
Какво? Само едно ли се изпича с... О, не. Там има лапис. Ще отидем да го вземем. Ще е по-безопасно. О, не. На колко удара я убих тази вещица? Колко време я убих? Така, нека си направим сега кофата. Да отидем да вземем водата. Хайде! Само да не се отдадем. Но и да не умрем от падане. Хайде, тук трябва да е някъде. О, къде отидох? За една шибана вода, а не знам как ще слезам. Сега ще идва от някой океан, не съм сигурен. Да, виждам светлина. Хайде! О! Защо не мога да се защитя с меча? О, не! Хайде, никъде ли няма диаманти? Добре ли? На кой блок сме? На кой? На 12. Хора. Не в лавата. Там видях желязо отдеве. И аз пък желязо. Голд. Къде е голда? О, да. Мислех си, че зомбито ми чупи отдолу блоковете. Не. Много зомбита взеха да падат. Хора.
Не знам къде съм дошъл до тук. Стига бе, пак ли ще се качвам нагоре? Откъде? Мисля да си тръгвам от тук. Но откъде съм дошъл? Щяхме да вземаме този лапис. На 11 блок, а няма и един диамант. И то само до лава.